Казвам се Елена Манолова и през последните 10 години се занимавам с онлайн психологическо консултиране. През 2010 година създадох блога "Живей съзнателно" и от тогава до момента съм автор на над 250 статии, свързани с междуличностните взаимоотношения, отношенията между мъжа, жената, децата, брака, връзките ни, нашите емоции, нашите чувства, нашите страхове. В работата си се опитвам да създам заедно с клиента едно пространство, една защитена среда, в която той може да работи със собствените си чувства, емоции, с връзките си, със своите успехи или неуспехи и да изградим едни малко по-успешни стратегии за справяне в бъдеще. Чрез разговори и взаимно сътрудничество се опитваме да видим, да създадем една малко по-обширна картинка, в която вие сте на фокус, а не временното състояние на нещата.